Защо никога не говоря за сестра ми? Моята сестра е моята най-голяма сбъдната мечта. Когато бях малък, с години се молех на моите родители да имам братче или сестриче, така че може да си представите радостта ми, когато един ден разбрах, че мама е бременна. Чакал съм моята сестра 9 години да се появи, 9 месеца да се роди и 9 дни да се прибере вкъщи. Аз бях първият човек, на когото акушерката я връчи да я вземе в ръце. Да, за първи път на бял свят в моите ръце попадна тя и за първи път моите ръце пусна, когато направи първите си крачки в живота, когато прохождаше. Нашата майка имаше дълго и красиво майчинство. 3 години, тримата бяхме абсолютно неразделни от сутрин до вечер. А това тук е снимка от най-първата ни от хилядите разходки за тези 3 години. Тук съм с ученическата раница в 3-ти клас. И колкото е голяма да стане тя, аз никога няма да забравя колко малка всъщност беше. Ето вижте тук на тази снимка нейното юмруче и на тате голямата ръка. Сестра ми се люля на същото конче, на което аз пораснах. Ето нея, ето ме и мен. А друг е въпросът, че кончето даже и на мама е било. На село я къпеха в същите легени, в които мен едно време ме къпеха. Отново с вода, загрята от слънцето. Ето я нея и да, ето ме и мен. И макар, че сме от едно и също гнездо, двамата сме съвсем различни един от друг, както често е с първото и второто дете, всяко със своя собствен чар. Друг интересен факт е, че когато тя беше на 14 години, живя при мен в Англия 6 месеца, т.е. само двамата бяхме в чужбина и бях настойник, записах я в английско училище и много други неща. По принцип аз не говоря много за много хора от живота ми, все пак всеки има някакво лично пространство, но специално нея пък често я споменавам в историите си и дори имаме клипове заедно, така че е странно въпросът, че е заложена думата никога. Но да, предполагам, не сме заедно толкова често физически и това е още една причина да не е толкова в кадър. Но така е с камерите. Не хващат всичко, което е в живота ни. Затова пък пишем книги, в които разказваме повече. Моята излиза съвсем скоро, така че се гответе.